Пети хора, сега познайте какво ще опитваме. Лава бир шоколад. Сега време да ги изсипваме. Сега взимаме един шоколад, вземи бе. Браво. Ето как изглежда тази опаковка. Ето, нормален. Ореото не се усеща. Не, малко. Обаче, вижте. Сега се усеща. Бисквитката. Колко му даваш като цена? За цена? 7. 6 от 10. За вкус? За вкус 10. 9 от 10, защото не се усеща почти. Как беше другото бе? Замира се. Нормален шоколад. Нищо особено. 10 от 10. И това е. Нищо особено. Аз съм го пробвала и преди. Нищо особено е. Просто трябва повече ореото да се усеща. Защото, нали, Орео и да, аз съм пробвала всичките и най-новия Лава Бир и да, чао! Чакайте хора, искам да питам един въпрос. Дали Лава Бир копира Киндер? Аз мога да отговоря, че не. Но този с мляко вече тогава копира. Да, там вече И не. Какво друго копира? В същата кутия. Само че е тъпена. Също изглеждане, нали, по вид. И също 8 има брой. Така че много малко копира. Така че, да. Чао!